Олене, да знаеш, че ти крада последния абонат. Да. Стига. Всичко снимаме, дай. Не бе, не. Надолу. Към портала. Не. Зрители, сферата, като гледам сега така, че ще се опитам да го пранкна по някакъв начин, може би. Да видим, биш мога да го стресна. Да, ще се пробваме да предполагам стресен фиксерата. Добре, ето ни на неговото място. Как е фиксера? Здрасти, здраво. Осъзнах, че фиксерата го няма, затова просто го сложих в обсидиан кутия. Окей. И сега се стръгваме. Йо, това изглежда огромно. О, бой. Вау. Той беше прашал сники в Дискорда, обаче вау. Трябва някой път я запостреля нещо супер огромно. Нямам търпение да видя това как ще се получи. О, бой. Добре, нека се връщаме в базата си, понеже за днес сме планирали да направим призмарин ферма. Ето ни зрители по средата на океана, където има около 8000 блока пясък. Аз използвах обсидиан за пранка, така че сега ще ми трябва още обсидиан. Гледай, че съм умен. Сега трябва да търся лава. Яко. Много яко. Да се пробваме да копаем надолу, може би. Първо ще си взема този лапис. Значи в океана има разни равини с лава, ама май ще копая право надолу. О, или пък, окей. Има някаква пещера, някакви магма блокове, обаче това не е това, което търси. Да, май ще копая право надолу и о бой, това Deep Slate въглища, найс! Имаме още там. Стигнахме до някаква пещера, която разбира се не слиза надолу или пък слиза, окей. Добре, зрители, изкопахме цялото това езеро. Би трябвало този обсидиан да ни стигне, така че нека се върнем. Добре, зрители, фермата ще я правя по спомен, така че предполагам, пожелате ми успех. И нека пуснем таймлапса. Let's go! И един таймлапс по-късно имаме ферма за гардиани, която работи супер ефективно. Единственият проблем е, че първо няма много безопасен начин да влизаме и излизаме от фермата и второ сторидж системата. Минал съм вече през няколко дизайни, красвал съм супер много блокчета и така. За постройката, която съм планирал днес, също ще ни трябва и вълна, така че нека се завъртим. И ето ни с една ферма за овцета. Всъщност се връщаме няколко дни по-късно. Вече събрах всички материали за магазина. Вълната имаме стабилно количество. Даже може да направим отделен магазин за нея, тъй като вече имаме ферма, макар и малка. Сега материалите са на спална в няколко съндъка, така че сега набързо мисля да ви ги покажа и след това може да пуснем един таймлапс. Развлекателна зона. Сендър. Моля. Това тук е ограждането. Някой вчера е почнал да огражда, вау. Да, това е мапа, който фиксерата и денката са почнали да правят. Той реално е почти готов, да не, така че... Окей, тук вече могат да се видят очертанията от Недърака. Окей. Общо взето това тук е зоната с магазините. Ясно. Мисля да построя моя някъде тук.
така е хубаво да се вижда от спална. Окей, едно нещо, забравих да си събера копъра. Не е много, но той също ще ми трябва за постройката. Така, ето тук са ми съндъците. Някой остава табелка, малко минахме. Колко минахме. Окей, сериозно. Добре, този съндък и без това няма да ми трябва точно в момента. Да, тук са остатъците от гравел и пясък. Тук имаме най-различните блокчета. Окей, този камък не е от тук, обаче всичко останало ще трябва за самата постройка. В тези два съндъка тук имаме всичкия светло-син конкрет, тук имаме всичкия синьо-зелен конкрет и синьо-зелена вълна. Тук имаме всичките дървени материали, също имаме и glowing сака, за когото не ви показах фермата, така че и нея ще включим в този таймлапс. Забавен факт за нея, между другото, гледах някакво видео от 1.17 и се чудих после защо не ми работи и се оказа, че си ми е построил твърде високо. Трябваше да унищожа цялото нещо, върху което бях работил няколко часа и трябваше да го построя около 40 блока по-надолу. Беше много забавно. Буквално цял ден бях грайндил и рано цяла сутрин, за да това нещо не работи и както да е, тук имаме малко излишни неща, които ми останаха, така че сме общо взето готови. Не, чай, не, внимателно! Не, той умре. Жалко. Сега преди да почнем да строим, нека си изберем място. Иска ми се да се вижда сравнително лесно от спаун, обаче ми се иска да е малко по-така като в центъра, може би. Ако може така да се каже. Какво е това? От TVD-то вече си е подготвил нещо да строи тук. Окей. В такъв случай може аз да си построя моя магазин ето тук. Или пък... Знаете ли? Тук добре ще се вижда. Тук мисля, че много добре ще се вижда. Така че сега мисля да мина да оградя. Имам камък под ръка, така че с него ще бъде. И да пуснем таймлапса. Пускам си Майнкрафта, най-добрата игра. Майнкрафта, чета цъкаме през 12 в нощта. Пускам си Майнкрафта, най-добрата игра. Майнкрафта, чета цъкаме през 12 в нощта. Пускам си Майнкрафта, чета цъкаме през 12 в нощта. Пускам си Майнкрафта, пускам си Майнкрафта, чета цъкаме през 12 в нощта. Чета цъкаме Майнкрафта през 12 в нощта. Юй Банчо, пускам си Майнкрафта, най-добрата игра. Майнкрафта, чета цъкаме през 12 в нощта. Това беше един голям проект. Може би не дългосрочен, успяхме да го направим за един епизод, но все пак това отне доста ресурси. Надявам се на вас също да ви хареса, надявам се таймлапса също да ви е харесал. За по-старите зрители на канала, това може би връща добрите стари времена, малко носталгия. Ето ни на спална, от тук даже може да се види леко магазина, взел съм малко блокчета да заредя, но да, ето го и него наживо. Самия магазин не е супер голям на височина, обаче все пак сложих доста детайл в него, даже имаме и Guardian главата горе. Интересен факт, за самата Guardian глава буквално си спалнах един Guardian и му гледах текстурата и общо взето повтарях до някъде. Разбира се, имаше и Free Fall Style или каквото е, но да, мисля, че се получи доста добре. Ще изглежда добре дори и когато хората летят отгоре, когато си вземем крила. Но сега, нека влезем вътре, понеже отвътре имаме един напълно различен свят. Имаме това облаче на тавана, имаме дъжд, гласпейнове, като капки вода и имаме всякаквите прозорчета. Може би някакъв късно средновековен град. Опитах се да направя нещо като, да се отличават като сгради, обаче просто ги оставих така. Едва ли ще ги променя в бъдеще, така също доста ми харесват както са. Бях заредил ето този призмарин, така,
никой не си е купувал, освен Денката. Нищо, все пак имаме 9 диаманта тук. Един от мен, да сам си купих стоката. Да разпределим при измерим блокчетата. Те ще са малко по-трудни. Добре, зрители. Готови сме с презареждането на магазина. Така че сега нека да идем да разгледаме базата на Денката и базата на Owen Gamer. Това е футъчето ли няколко дена, което просто запълва епизода. Надявам се да ви хареса. Показах на Денката магазина си и той ще ме опъти към неговата база да я видим. Така. Още някой. О, пумата. Добър ден. Е да го стресна да щупя едно блокче зад него. Не щупи долу, защото ще ми пропада. Не. Виж какво е. Чакай. Айде сега, това моето ли? Да, моето ли. Дай. Ало, чувате ли ме? О, здрасти! Пума. Как е? Тук ти направиха камен Браче, какво правиш тук? портал нататъка. Портал. Как така е портал, в смисъл? Камен да портал. Можа ли да го брънеш един блок по-натам? Не съм го, защото тук ти има такова. Има стълбички, да преча на стълбите. Да бе, точно. Аз съм преди тук да мога да си го запълна. Бе, нищо както и да, аз няма спор. Ще затворя очите ни, че... То не пречи да е, то може да се бе. премести един портал, той е временен то само. Ти тук знаеш къде е портал? Аз преди малко го намерих и направих портал към него. Не си влезнал, Не съм влизал. Ще дадеш бой. Но до вечера ще влизаме от 7 часа ли, да, 8 ли колко е написано. Вечерта, Те беше Защо? писано, бе. Събота. Има ли Беше ли събота? понеделник? Не, какъв... Не, в събота, как понеделник, бе? Чакай да видя колко пише в Дискорда. Как е понеделник? Чух, другата събота, понеделник, вторник, сряда. Какво става, брат? Вие седите и този Дискорда, бе? Какво става, бе? Между един от сървъра, гледай, какво скинчове направи, викинг. Охо, найс. Ти още не си иска по цена. Не Той ще си съм. малко. Не съм. Виждам, че имаш айран каска и лут такива. Панталонки. Аз не мога да го така. намеря къде е. Така ме кефи Но повече. важни съобщения. Трябва да важни го съобщения. пимнат. Добре, ние ще ходим пума. Ще трябва да покажем нещо. Добре, айде. До после. Аз ще готвя. Така, О, от тук започвам. Там е стартер базата. Къщата, не? найс. Там е хамбара. Бъркаха го за църква, за какво ли не. Такъв вид, нещо като американски, може би се води. Аха. Американски се води. Доста по-голям от този на Миленката. Аз го правих 2 дена това. Тук има... Мислех дали да правя третия етаж, но се отказах. Мисля, че няма смисъл. Да. Много работа. А, Пък и така също се изглежда добре. Така, тук ми е пристанището. Това е ковачицата. Може да заповядай. Така. Горе е обзаведено. Така, колкото може. Така. Тук е следващата помещение. Тук е... Къде си? Тук. Това е ковачицата. Тук предполагам става цялата работа. Да, тук мога да ви... Тук може и сам. Ето, аз сам се печа. Ни пробвай. Добре. Бъгна блокчето. Как се бъгна блокчето? В тебе ли? В ръката ти. Не сега е в мен. Ама не, защото ти... Ето да. Не бе, ще умреш бе, излез бе! Чай, какво? Ще умреш бе, излез бе! Как? Добре са, бе. Добре, окей. Чакай. Две сърца. Къде е блокчето? Чакай. Така. Малко милостта, да. Тук мога да видиш кораба. Моят кораб. То не е точно кораб, то е мини кораб. Това е найс. Боже. Вау. Мога да отправяш на борда. Сега видим как се качи, че аз не знам. Трябва да направим едни стълби. Модерен Не. човек съм. Да. Да правим. Мале, Какво тук. се беше? Бягал тук. Къде отида, бе? Тук горе си. Кога се качи там, бе? Модерен човек съм. Оле. Фантом. Долу. Къде си? Идвам. Тук е помещението. Тук спът тъпите отайки на обществото. Да, и ти можеш да спиш. Това е като лупа тук сега.
А, И тук това го знам просто, че го имат... Да, това е допълнителна врата. А това тук не знам какво е. Това е нещо като... Съм виждал като затвор, сега може да го направя. Мисля за... мгм. За затвор. То реално, в някои случаи тази част на кораба, нали, отвътре се ползва за товарите. Нали, Камината мога да ти покажа. Това е тук има кран, който събира като цяло... Тук има кран, който събира. О, това е Има кран, найс. който има. Я си махна касата си. Това ми е Не, първата и най-важната. Това ми е най-важната пържола. О. Виж какво пише на... Какво пише на нея? Окей, ренейната, добре. Аз имам така едно цвете от Snow Bunny-то, дето съм го сложил в рамка. Друго за показване, друго. Ми няма, освен фермата там, дето ми автоматично, къде даже аз остана само. Да, малко не съм го измислил още. Може да заобиколиш. О. Малко не съм го измислил. Да. Че няма осветление. Днес трябва да почна да направя там жилищница. Тук и каруцка има. Здравейте. Здрасти, Лен. Тук ми е фермата. Даже сега ще я обера. Ето вижте, тук се обира, аз съм модерен, вижте ето. Тук имам сторич малък. Ето към бутончето. Оп. Ало. Тук. Трябва да се направя някаква ферма. Тебе кой те е канил да дойде, бе? Кой те е канил? Безплатни неща. Къде тръгна, Дай тук реколтата, че няма какво да ям. Тук ми крадат реколта, аз няма какво да ям. Я гледай какво скинчи ми направиха, бе. Кой бе? Това новото момче. Кой? Кой ти го направи? Новото момче. Дай пари. Нали ти дадох, бе? 3 диаманти ти дадох, пак си недоволен. Се недоволни, бе. Взех си Да, картофи. семена там, каквото са. Такова. Не пипай нищо. Аз ще пресенират картофи, уит. Не бе, Зай гости, не мога тази работа не се трябва. Тук трябва да има картофи. Пресенират. Един уит, един ред картофи. Аз нямам толкова картофи, шефа. Ще имам, май. Ще имам? Не, няма да имам. Окей. Ти но какъв ще си направил, бе? Но какъв ще си направил, бе? Професионалист. Не, чут. Молец, ще му обидиш. Ти много ясно. Какво правиш там, бе? Не бе. Какво? Искам да ги слагаме, но не ги чупи, моля те. Кое? Аз оправям Това на земята табелката, тук. защото ако щупи блок, ще се чупят всички табелки, после 2 часа не мога да ги оправя. Не бе! Млада мечовица, няма. Бягайте, не искам, махай се, бе. Махай се. Джон да ставаш. Аз ще без картоф. Дай тебе един картоф да ти дара. Чао, окей, Айде, чезвайте. Ето ти е да пържола. Да ви няма. Тя път семето. Не, аз съм да. В топа ние сме в група. Аз имам така път. Ами тогава чао. Да. Олен го нападна Ендърмен. Да ми видиш маста. Окей. Идвам. Я ще да че. Не си я спомням. Може да съм влизал да си взем нещо. Така да. Окей, зрители, предполагам ще видим още една база, преди да свършим този епизод. Така му фри контент. И това е моя дом. Найс. Твоята барак. Къщичка с някаква кола. Интересно. Който професионалист, бе, какво очакваш? Не знам да.
Професионалист на професионалист са. Говоря. Той прави на добри градинки. Ами да. Точно. Той е добър в градинките. Тук малко се самопоканих в къщата, ама надявам се да не е проблем. Не мислех, че тук има стълбички нагоре да си пусна косата като Рапунцел, ама... Нищо, за в бъдеще ще го добавиш. Да. Идвам и аз, чакай да ме разведеш и аз си по-обстоен. Аз дори не само аз. Ето ви. Това го видях от снимките. Тук и ти имаш кран. Тук ще не го издава повече, бе. Тук трябваше да го издаваш много надолу. Много. Чакай, ще го издълбая, сега не мисля. Почваме, дай. Аз няма го дълбая на ръкаш. Първо вземеш мозблокчета. Да, и с мозблокчета също става. Тук нещо долу има ли? Не. Не, няма нищо. Добре, виж каква база имаш, пак гледай. Знаете, долу има нещо много специално. Ама много специално. Къде? Аз. Как само слезе, като ме видя, просто излезе. Отчаян, без коментар. Ще изям, бе. Шефе, леко. Те. Да. Но да, това ми е построеното за 2 дена. Това идея си я взе от мен. С този дърт. Корс дърт. Взе от мен. Това. За такива пътечки. Това си Да, аз взе. винаги съм си правил такива пътички. Да. Да. Отдето взе от мен. Едно Ти фанали дам ще шанс гледам. с петицата, виж как си я максат меч. Може да си гледам на фона. Ти гледам малко още си аерен. Неща. Малко ти е сложничко. Нека... Какво? някой тя. Какво викаш? Какво няма коментираш, бе? Нищо. Кажи. Я гледай какво излиза. О, зазира, да. Прекрасно. За тях капани тук, бе. За тях капани. Някакви капани тук имаш. Защото увелича, че не той Завече си като теб. колко от мен, аз няма правя капани, това не ти PvP сервер. Имам една свободна стая за гости. Аз искам. Аха. Да го подсуня. Колко диамант? На месец. Къде? 5 диаманта. Тук ли? Давам 6. Къде е тази? Тук е. Една свободна стая за гости. Бати като И тук даже може да си направим такова с прозорче се влияне. Взем. Ама не си нос диаманти. Купувам. Бих дал 6 диаманта. Не. 6. Надигане, дай. Колко каза последна цена? 6. 30. Ама така, колко квадрата е тази стая? Искам... Колко квадрата? Отказвам се. 30. Добре, аз печеля. Забравя ти върна бокши. Окей. Само си работя тук. Ето вече тук си. Чакай. Вече взимам 30 диаманта на месец. Така ли 6? Разбрахме се. Не, взимая за 30. Не, вземах я за 6. Или Кажи, че я взех за 6, бе. И една нова. Казваш, това какво беше американската акция? Дето я взимаш за парите на второто. Да, вторите най-големи пари. Което е 6 за случая. Какво това, бе? 6 за 6. Какво трябва да е някаква суховатница с сторич? Мради вече много да бъде. Добре, взех я за 6 диаманта. На месец стая. Не, 6 диаманта на ден. Ти домешо болести имаш, бе. Не, бе. Ти е привилегия да живееш с мен, бе. Какво си мислиш ти? Привилегия. Най-известния. Деймос. Не, 6 диаманта на месец. Няма такива. 6 диаманта на ден. Да ти го такова. Гледай си работата, не искам, взимам си работата. Плюс стои към къщата, към стаята, идва и мина, я гледай какво става тук. И аз няма какво аз ще взимам така да си слагам някакви работи. То ще дойде някой път на гости. Нещо друго има ли така тръгци? Имам шуракен, ферма за картофи долу. Това е страхотно. Екстра. Напред един YouTube бутон, горе да пише ON Gamer, 10 милиона абоната. 10 милиона абоната. Ма изкара Мистер Бист. И той това път, аз имам повече от това. Аз имам 2.
Едно малко покрива, да беше направи малко по-голям. Защото ние ходиш и по-голям покрив. Зато го направих малък тюлка си. Аз пробвах 50 различни покрива. Обаче не ходиш никой. То си най-добре. Искам да... Раби, бе. Той аз имам. Дай, нямам. Фантом... Дай не да речеш, че нямам, бе. Подхвърли. Да взимам си. Мен нима ли? Не. Сам. Те ти е моята. Намри след малко. Много хубаво е зелени очи. Да, и моите са зелени. Аха. Не. Виж, ние с Иванчо не се приличаме малко. Не, твоята глава е по-слаба, неговата е по-дебела. Сега това... Мускули. Тренирам по Не главата. 25 часа на ден. Той врат и той трябва да се тренира, че как? Като има напълно автоматичната ферма за дърва. Тук съм си направил пътечка за издържестата. Твоите абонати ли е, бе? Не го убивай, бе, чакай. Той от абонатите ли е това? Да, бе, как? Вече нямаше. Микрофонът ти от Камфан стърпота. Ма стреляй, бе. Ще ядеш бойки, казах, бе. Чакаме с петицата. Пул меч. Виж още един абонат. Аз как може Не, да стига. я правиш на първата пръст? Чаче. Ну, пиве. Олене, да знаеш, че ти крада последния абонат. Стига. Всичко снимаме, дай. Не, бе, не. Надолу. Към портала. Бе, не бли по пушката, бе. Спрях я. Откачи! Си какви ще болна стана? Ние се, бе. Там вътре. Влиза. Чай, час падна. Как да излега тук, бе? Метка е долу. Вече няма да е кредити, тук ще се... Да. Няма натам, давай. Слушай мен, Тъй като ти измъкнем само. слушай мен, Еми се прави. крада ти абонатите, Олене. Това бях мито. Олене, крада ти абонатите. Ако бях на това място, не бих оставил нещата така. Мисъл, не че интригантство, ама... Окей. Капан си. Денка. Кажи, брат. Дай булчета. Не му давай, бе. Я да пляваш. Не. Ура, какво очакваше да стане с шарта с 5 вече върху човек с айрон броня? Брат, аз не видях, че са на 3 зърца. Последния момент. Извиняй, брат. Ти го удари 3 пъти. Нищо не то. При неща бих казал. Добре. Охо, кирка, виждам си 4, чехе. Извиняй. Искаш ли компенсация 2 диаманта? Той не ни чува, защото сме в групата и той не е. Да. Искаш ли компенсация 2 диаманта? Чакай, ето. Това ми е лопатата. Ето 2 диаманта. Не е в мен. Лопат. Искаш ли компенсация там 2 долу диаманта? Се разпълни чак долу. Компенсация 2 диаманта искаш. Искам 5. Добре, Загубих мога да си... 15 левела заради тебе. Чай. Аз тук имам 13. Ева ти играм. Аз имам 35 диамантени блока, не е проблем. Ето. Идвайте, бе. От мен е 2 диаманта. И от мен е 3. И той е виновен. Той... Иванчо трябва да даде диамантите, той те уби. Аз тук отдава в светло-синя боя, която съм... Надявам се да не забележи. В смисъл, не е голяма разликата, така че... Той нещо в интернета му е перфектен.